Отборът на Монтана допусна първата си домакинска загуба в първенството на обединената А-група. Първи си истински матч от началото на сезона в родния ни шампионат възпитаничките на Стефан Михайлов бяха разбити с 76-82 от младия отбор на Берое. Срещата вървеше добре за монтанченки, които спечелиха първите три части, а в началото на четвъртата предината им достигна 11 точки разлика. Последните минути на матча обаче гостите от Стара Загора изригнаха и заслужено ликуваха. Радостина Димитрова бе най-резултатна за Монтана с 18 точки. Капитанката на домакините Димана Макариева вкара 15 точки и към тях добави 8 борби. Виолина Кочева от Берое се отличи с 30 точки, с които стана топ реализатор на двубоя. Неприятна загуба, това не е основният противник. Изцяло ние сами събихме. Страшно много пропуски направихме под коша. Прибързани действия, изключително лоши и безобразни защити. Мислят си нашия отбор, че като играем в срещу по-млад отбори, всички са като останалите отбори шампион, руски спортисти и така нататък. Ще има някаква реакция, някакви мерки ще се вземат и надявам се, нещата се поправят. Нищо фатално смятам, че не е станало. Имаме да играем с този отбор още три мача, за да можем да определим кой ще има домакинско предимство накрая в финала. По всяка вероятност с тях ще играем финал на купа, така че надявам се да не бъде първа и последна загуба. Може би Монтана не са в истинската си форма в момента. Естествено, следващия матч е много по-тежък от този. Става въпрос, че е хубаво поне двата отбора да правим интересни матчове, да радваме публиката и за мен е този труд, който го полагаме, започва да се вижда и да се възнаграждава. Следващия кръг Монтана гостува на Рилски спортист в Арена Самоков.